Сашо, първ коментар за двубоя, който изиграхте срещу Лудогорец, и защо се получава така, че ЦСКА излиза с такъв респект и вече в серия от невъзможност да победи този съперник? Ами не знам, наистина така излезнахме някакси като че ли леко стресирани. Въпреки това аз мисля, че имахме нашите положения, но за наша жалост не успяхме да ги реализираме. Лудогорец, може би от така наши колективни грешки, успяха да вкарат два гола. Казваш колективни грешки, все още ли не може да намерите правилния ритъм на игра? Ами да, нужно е време. Аз пак казвам, все пак доста футболисти напуснаха ЦСКА, доста нови футболисти дойдоха, включително и аз в това число. Нужно ни е време. Отбора на Лудогорец, вие много добре знаете, така, много добър отбор, така че на нас не трябва още време. Казахте две лица. На какво се дължеше първото по време, разликата във второто, смените може би или? Ами, на полувремето старшата каза, че просто трябва да излезнем и да покажем тази игра, която ние знаем, че можем. Нямаше какво да губиме. За наша жалост, така още началните минути получихме втори гол, но въпреки това аз мисля, че имахме нашите положения, но пак казвам, не успяхме да ги реализираме. Какво си помисли при това положение с градата? Аз имах и първото по време две положения при корнер един след друг. За наше съжаление не успяха да влезе. Не само в смисъл, че и Буш имаше ситуация през второто по време. Валю Илиев и Йоаким също имаха положения. За наше, пак казвам, съжаление, не успяхме да вкараме нашето положение.